Спазвайте дистанция, върнете кучетата на къс повод, не им давайте възможност да се засилват. Куче Зико, което води редицата. Изключително животно, може би от кучетата, които са тук, той е в най-пълна възраст, на ръба между ветерани и от клас открит. Изключително породно животно, представител на линията на Шабан. Много си прилича на соя, масивната костна система, масивната глава, грубата структура като цяло. Като недостатъци при него забелязваме изправените скакателни стави на задните краници, които скъсяват всъщност крачката на задните крака. Ако се загледате в него, виждате как предните крака избързват, а задните леко едва наваксват. Това е характерно за този съд. На кучето е изключително породно, много типично животно. Следващото куче, как се казваше? Шар. Куче Шар. Много кипро животно. Много добре хранено, много добре гледано. Много приличащо на баща си. Куче продължител на линията на Мечо Злия. Към него имаме забележка, че при движение, ако забелязвате, имаме отклонение в вертикала на гръбната линия. Един пружиниращ такъв гръб, който не е много особено тачен и характерен за породата. Също изправени скакателни стави на задните крака. Оценката му е отлична. Коментирам всяко едно от кучетата, които виждам. Следващото куче Завет. Куче Завет, продължител на линията на Караманов Пчелин. Куче с изключително породна глава. Много. Давайте, продължавайте ходом. Ще направите една разходка. Доста се заследяхте. Куче, което лично аз много харесвам. Куче, което има много вече поколения от него. Колегата с кучето Севар. Колега, вие получихте оценка добър и награден сте, така че освободете да има место за другите. Кучето го коментирахме достатъчно. Така, следващото куче, черно-гривото куче, продължител на линията на Злия, замислих се за момент. Така де, куче може би с много потенциал, първа. Кучето е мало, има още много хляб в него, много сила, забелязвате с по-усилие водача го удържа. Кучето имам към него препоръка за запълване на лицевата част на главата, все още муцуната му е младежка, физиономията му е лапешка, да се казва. Но кучето първо ще запълни и ще удебели кожата на главата и тия неща ще отшумат. Другото, което като недостатък отчитам при него, е по-светлия ирис на очите за този тип оцветяване, което има куче. Следващото куче Траян. Продължител на линията на Гора. Кучето е младо, току-що вече влезна в... Спрете така. На нивата. Кучето току-що влезна в класа за клас открит. Той все още младеж, юноша бледен, както се казва. Предпочитанията, желанията ми по-точно към него са за малко по-голяма масивност на тялото като цяло. Иначе костната му система е добре развита, главата е изключително породна и с времето ще загробее и ще запълни муцуната още. Кучето е с отлична оценка. Следващото куче, само ще ви го вкарам. Правете по един тигъл така насам, за да може да коментираме. Куче Житан, Жеко. Също продължител на линията на Горан. При него имам като забележка малко да се оптимизира храненето, защото е малко отколкото трябва, това му тежи. И при движение, особено тези, които са зад моя гръб, ще забележат лекия размет на краниците в карпалната става. Иначе ножична захапка, пълна зъбна формула, добра пигментация на лигавици и на очи. Въобще едно отлично животно. Куче Туньо. Пак помага днес да го покажеш. Тук се събрахме няколко кучета от една кръвна линия още взето. Куче с отлични движения, както забелязвате. От всички кучета, които върват по тая кръв, на мен лично главата на това животно изключително ми импонира. Много правилна глава, с много прибрани очи, дълбоко поставени и малки очи има в главата си.